Yes! И здравейте отново. Пътуваме, приятели, към Механа Иван. Алекс Трон не желая, но проблем за него. Сега гледай през прозореца. Гледай през прозореца. Сега гледай през прозореца. Много е яко там. Обичам да са на Механа, приятели Иван. Каква с магистрала? Европейски съюз. Чудо се. Как магистралата да сървеш са как Европейски съюз? Изпрем тъшък секс не иска да... Европа се казва. За да казваме Европа сега. Европа се казва. Не ето това, бе. Човек, това е страшно нагло, бе. Да не си вземеш айкоса, да ти си в джоба ти, за да аз да ти дам от моя айкос, брат. Чуваш само ще. Той е направо крайна наглост, човек. Не, бе. Как да не е, бе, брат? Твоето че така, ама не е всъщност. Моето че така. Реално, брат. Ти да не вземеш айкоса, че да пушиш от моя айкос, защото аз имам. Добре, колко ти си взел от цигари за пушиш? Ма не, цигари няма проблем там, ма ти искаш да пушиш от моя айкос през цялото време. Защо не си го взе? Се очаква аз да ти дам моя, защото ти не искаш да носиш твоя. Чакам, не ще няма ти айкос, къде е спуша. Влизам в Русия. Здрасти! Да питам за Сърбия, не трябва ли винетка? Не, на бариера се плаща. Добре, чейнджбюро има ли някъде там? И сигурно има, ама са такива... Добре, ясно. Сърбите сменят пари. Да, би трябвало. Чао. Ядай. Кръг е Марк. Марк Нализа. Не. А Марк Нализа каква има фамилията? Нямам. Той е твоята фамилия, бе. Сензио Бенгал. Сензио Бенгал. Изваждайте личните карти. О, не. Само не е това, само не е това. Тя майките дали малко се прецени, че отиваш в Сърбия при сръбкината, а не при Монни в Англия. Благодаря. Там всъщност... Извинявайте, това е екченджът отпред, нали? Кое? Е там. То май не работи. Не съм сигурна, защото съм командирована. Добре. Питайте колегите. Добре, чао, чао. От Варна ли сте командирован? Може да се запознаем. Тук ще минали изобщо. What the fuck, добата, what the fuck. Малко нагло се Уоу. Доста много. Добро място за паркиране, мадам. С кефите. О, тучей офис! Ще спрес, не трябва му. Чакай. Искам да вляза! Колко е 100 лева? И 150? Ами аз да... Алекс, аз вече дължа 10 лева. Оха. Не знаеш? Що? Защото дах 30 за кой. Добре, дай ги. Дай ги на Митко. Електронна плата. Допускане от брайна. Моя джоб! Показвайте паричките. Показваме ги, имаме ги, няма, нека да ги няма. Сербия, Мервия, you don't want work. Why do you work? You don't want work. А сега страшното те първо предстои, да? Сърбия ще е толкова скъпо цигарите. Ай, сте мислили, че чакай? Кага, те трябва да са по-евтини от България. То служи. Ти го гледай, той знам. Не вече са с бандеровани, може да подаваме между двете граници, особено бързо. Помагам, ще пиеш, или?
Кой аз ли? Да. Трябва, който не. ти кара, друга искам да пика прасе. Аз няма пия, Алекс. Моля, бе. Сигурен си? Да. Значи мога аз да пия. Ти? До ниш? Нишинг? Ще го видя, че. Вици нишинг? Чакай първо да се Машинки играят ми се, да. Машинки. Трут. Май, той ще му Олимпус гората работи. Даже след цигари по подонете, и те цигари ще се пушат, Аз агресивно ще го отскам подона. И те ще го Ще плашат. крещи на български. О, ти в ниш няма знаеш български, ще ме екзотични там, ще крещи на български. Как ще сме не изучиш? На екзотични ще ме българите, брат. Просто да помня дядото по Изми- Капоне ще бъдеш много ценен, брат. Бойш на дори ще такива сръбски бойш на Правя песни. пак фабриката за месатка, бе. Те малко няма да се искам, защото техните меса са необработени, пък аз почвам да ги обработвам за всички консервативи. О, цялен ресторант трябва да Те учили във фабриката. Скарат жи в България. Остави го, като слезем ще. Капицата пачица. Той ли е името в града? Ай, капица! Аз явно с паприка опавоци. Но е. Особено пак тук е идеална просто. Аз не го обичам. Дали е домашна? Домашна е, мисля, че. Паприка! Много е хубаво, брат. Той е една смецено сметана с лук чушлета. И леко че. То там е на капота, деца няма някога. Много ясно е, където е. Обичам се, бе. Май това е любимата държава. Аз вече Америка, такива държави и бай няма за тъпя, да ми стъпи крака. Ей, тук ще почук, бе, само да в Димитър ви обаче. И къде да не? Сръбското знаме! Да живее Сърбия! Козунаци пише, това не обичам. Курналац. Абе, брат, много подобен. Някой думи Виса, много подобен. не, то думите са страшно подобни. Всички думи имаме ужасно много еднакви думи, обаче като почнеш да говориш и то нищо не разбира. Те, нищо не се разбира. Нищо не се разбира. А македонците разбират сръбски почти идеално. Пък ние разбираме македонски. Едно от най-добрите. Знаеш, човек, колко хора са ми казали да не Аз казвам го в някакъв. Сърбия са много по-хубави месата. Аз само очаквам нещо. казвам. Много очаквам нещо много. Не става гъл. Надявам се не съм ресторант. Те с най-вероятно този ресторант са. Мали да дам карата, ако ще стане. Месата са ми любимото нещо в живота. Аз от ядените най-малко ги обичам. Месата ли? Да. О, аз го обожавам. Това е най-доброто нещо. Да ядеш плод, брат, ядеш плод. Плодта е вкусна, леко зачервена с каричката. Боля те, господи. Ракия земница. Всякаква сръбска ракия ще се. О, тази бира елен е много добра. Тя е най-като камен. Ракийка, шопска салатица, капица, лукавичка. Поне половината ръке ще сме. Аз поръча една капичка лукавичка. Ама ще почна с карта. Не, дайте плащам кеш, левове. Нямахме много. Иначе това разделим сметката или нещо. Скъпо ли тук? Не, сега аз не знам колко. Много сърбите. България, мейби? А ще е фейк. Лукавич мала на, той е фейка, да. Не го писах. Моля как го мразя. Моля как го мразя. Те що не се сложи регла? Той не разбавим, никой не му казва. А той журналистките ми при. Я нещо да излеза първо аз, защото там е... Ето е готов съм на всеки. сръбска земя. И първи впечатление за сръбската земя. Честно казвам, доста приятно се чувствам тук. Я да видим какво продава човека. Здравейте! Здрасти. Какви са тези работи? Сладко от грозди, от пъпеш. Сладко от лютки чушки. Да снимам. Има и от гъби, и от Сладко от гъби? От какви гъби? От какви горски? пачи крак. Пачи крак? Те са много ароматни.
Добре, нещо навън начина да взема. Ти домашно ли всичко? Всичко е домашно. Вие си го правите? Тук от това село. На всяки буркан пише. Семейство Димитров Лукавица. И аз съм Димитров. Димитров. Значи приятно беше. Добре, на излизане идвам. Приятно ядене, па ще се видим. Хубаво ли е тук вътре? Вкусно ли е? Ядене. Да. Нали? Кай, излезе, Добре. А какво да си вземем? Какво да хапваме? Вешалица? Вешалица, на мен ми се най-харесват. Има юнешка наденица, такова по-дебела. Юнешка наденица. А паприка опавлаци? Има, Хубаво, нали? има и каймак, има и... Добре. Добре, благодаря много. Хваля. Снимал ли съм през това време? Снимаш. Добре, бе, почвам. Добро интервю му взехме, а? Там ли се влиза? Добър ден. Имаме резервация за 2 часа ваше време. Кой име? Йоан. Йоан Димитров. Само момент да правя. Добре. Четири човека, брат. На другата врата, па долу на долния етаж бе. На долния етаж. Да, Там да, пуши ли са? Пуши навсякъде при вас. Окей, перфектно. Прекрасно. И ние навсякъде пушим. Мале, обичам го това место. На долния етаж ще момчета. Здравейте, здравейте. Къде да се намерим? Къде да си изберем? Чакай се да видим. О, тук повече макет вътре. А тук може ли също? Тук си хареса. Там що е въгъла? Айде тук. Да. Тук доста ки ще изпият често канал. Много хора ръке от Влезе, кой си купила много, не мога да. Айде да Белград просто не имам някакъв апартамент да ходим там. Поръчно някаква малмазна механа. Между това ще е интересно. На сръбка чалго така, бе. Добре, тук няма да е. Най-слабите билети, там на масата, отгоре, където има пътека по-широко, ние бяхме на най-горе широка надясна. Доста ароматно. До края на стажа само онлайн да караш. Това те условият, защото се залязваш. Ще ми цигарите? Ще ми взе цигарите? Нека те боли. Нека те боли. С новата ръке. Майки. Чай, още нещо. Те само Чай, скоро. експандват и място. Тук отвънка има такова, съвсем наскоро направено. Тук е толкова готино бъдат. Отдолу, втория етаж има, отвънка има някакво пазил. Не, разбрах, това е дива коста по-скоро. Да бе, има такива. Кот не знаеш ли? Има котки като диви животни, които съществуват в природата. Се борят гледа на колата, това е голяма. Това всичко е. Това всичко е нейцев тук. Рисове няма в бока. Айде, здравей. Да пробвам новата ръка. Капца лукавица. За капца лукавица. Чакай, глед нямам. Глед нямам. Аз съм тук много голям между. Тук сам на маса много голям. Ай. Да ми чун да назад. Аз повече не харесва. Кой нещо ванилено не кой накрая? Има слабо такова. Само ще ръки да варите. Елен тук. Айде, волата бей! На здраве.
Не. Тук излиза и Марк. Знаеш ми, ще направи бебето, ще му вземем половината пари и ще дойде при тебе. Не при мен. Що при Аз тебе? бих ебал. Не, аз бих се видял с нея да се ебем, обаче не за... Ти какво ще правиш? Нищо пак ще се да видя. го гледаш. Не, нямам пак ще се видя с нея, ще измаме, може би да го гледам. Вече после свърши работа. Само не те измами тя, брат. Няма как. Тя е измамна жена, брат. Да спомен би се подал, брат. Не, съм иска изгрез. Много голям гръб, много гръб. Много голям град, трябва да направя. Ама така както беше 2020-2021 така, да. Да, смейте бързо. Професионална листа, ето го! Направо много хвата аз брави. Аз бих... Ай, чекай! Има само 3G. Слот клуб търся. Моля ме, дайте ми слот клуб. Бъде само тук му играя хазарт, никъде друга. Това е от място. Таска! Суров, Суворово. Еврогаз. Еврогаз. Да. Що? Защото тя е жена на 26, брат. Тя е жена на 75 години. Тази питка е страшно вкусна. Страшно е вкусна. Направо страх так хваща. Не съм страхнаките ям. Ме езди някой. Защо е толкова вкусно е? Аз си тирам. Те сме простиха, да? Не съм. Да. Много ме стана тази маса, бе. Съм забрал. Какъв е, брат? Майки ме и бали сте. Тут най-къде в София от цел. Обичам го място. Хедонист, лакомист. Икономист. А ти си икономист ли? Аз ли? Да? Не, път! Аз нямам да. Ай, назад. What the fuck? Една биричка и Wish Challenger. Чай, чукни. Требере малко. Най според тебе, според тебе Марк е бал ли за под душа? Не, тя не го не ми даваш. Боля? What? Как така? Ние ще срам беше. Под душа? Да. Че лутлес. Аз сега кера Сърбия. Тук е много по-мизерно от България, бе. Възможно. Ама пората малко Така е доста по-гадни села съм виждал в България. Ама има млади хора в този село. Няма лъжа. Има млади дан уха, ачия. Той село е много по-добро от много села в България за хубавите. Оператори. Ти не е село, брат, той е град. Чакай, Нати. Лело, Нати. Аз, кажи ми на село, покажете ме тази сграда. Дай го. Но ти не е селото, е град. Еми да, така да помогаш село. Ти си едно какво е? Си едно Велик Преслав. Малко Търново. Така...
Обърках се, бат. Не, не, се обърках. Може да пак имаме някакъв разхожден вече. Извинявайте! Защо не сме ходили там още пред нас? А те с момичета без каска. Момичета без прашки. Ах, ти ми стана по-пи. Наистина, не. Не трябваше да спрем. Аз харесвам прашки, такива. Харесвам такива фиксе с прашки и съм Ма чакайте. Дайте да разберем про кое как. Уйме бисте! Ваши рухи да. А, то звъни ли са? Няма звъниш да... Да отварям ли? Звъни бе! Можем ли да изтеглим пари с карта? Чакай, дай на английски. После. О, моите любими. Чакай сега, чакай. Три големи уиски. Уиски и колички, да. И пепелник може? Дай. Чакай, Ти го обожавам ти доста. Аз скакам една голяма. Най-добре ме хлеба. Много е тъпо положението. Нека му да дам покажа. Понякога също съм стабилен. Тото и на тази игра не се играе на такава. Добре, малко само. Не разбера той. Няма не разбирам, колко беше Хубаво си? ли на кои? Просто ако играеш такава игра някой скатер, пък иначе ще играеш по-ти е здраво. Но трябваше да седнеш на тези любимите ми деца Посейдона, аз не знам за кого не седнах на тях. За спорта сядам. Играй на 800 вратката. Той разръмчи. Много бързо се пълите. Да, много. Виж, един от 4 се ще удари. Значи много има най-не за игра. Партия сме свят. Както винаги. Леко стана тук. Всичко е различно интересно. Всичко ме режи масло да гризе. Всичко има тизове. Всичко има тезове. Аз съм трева вкъщи. Това не е нормално, брат. Ред Bull им струва 1 лев. Не бе, това е пайс батерито бе, пак мъсен. Хайнекен на 180. Red Bull е 2,50. Red Bull е много скъпо веднага. Веднага ела. Селен, ела. Не сколько струва Red Bull? 5 лева. Ще е силни. Добре, сега. Колко бяха? Кола Zero. Около 1,80 лева. Така, елате тук, искам да се парите повече на малки лапите, брат. Ела да вземем един на беззаконен, един на хубави си съм мен. Зама да мине. Дай жената да мине, А, тя не иска да мине. Не знаеш, това се прави, един балканци. Още си макета, брат. Без жарди, без захар. Аз не мога.
не мога да повярвам, че може да съществува младежко и да не знае какво е казино. Така, казвам да каже. О! Според мен нещо са объркали, брат. Нещо няма да е. So bye, Miss American Pie. Давай! Давай, брате! Честито, добре. Си от България? Не сме от България. Добър вечер. Добър вечер. Чао! Сърбия, България, брат! Yes! Така! България ще пее, аз какво А това всеки го казва. Това е държавна ръка. Това тя да подава. Тебе, ако не те познава някой, ще си помисли, че си страшен наглец. А ти просто не си наглец, ти просто такъв. Ама той, ако не те познава, ще мразя, защото си нагъл, брат. Това е. Аз така мислята в момента като приятел. Ето, ма мрази. Да, защото ти не си предизвикал съжаление. Ти просто си бил нагъл с него, брат. В твоите очи може да не е било нагло, но ти си бил нагъл с него. Да, кажеш колко път си изнаглявал с този. Към 7-8. Верно ли? Този път трябва да му се обадиш и в гласа, че да се чете, си добре. Ще се реве. Да, брат. А не, мога да кажеш приятелката ми, мога да кажеш приятелката, мога да фанеш нещо по-гадно. Питах се, пих норофен, легнах се да спопорам, наистина не се чувствам добре. Може ли днеска или хубаво офис, или просто да не работя. Сега ще се обадя на нашите да ми вземат болнична отлична лекарка, ще отида да ме прегледат на бърза помощ. Такива работи ще говориш, брат. Знаеш какво, още по-добра идея, може просто утре да ни ходиш работа и да не си дигаш телефона и да ни отговаряш на съобщения. И после да мислиш някаква ситуация много Много крейзи шит. Кажеш, тук дойдоха едни наркомани от нас, вчера вечерта след това. Утре ли би се кое на работа? А това е ай-20! Това е ай-20! Той май 21, което е много яко. Не, аз сериозно ти го просто трябва това направиш, без да се занимаваш, чу може да го... Ами не, това аз чуте, просто ще се забиш, че деш са на работа. Може да го направиш, но може да го блофираш, да му звъниш да го блофираш. Да му кажеш, здрасти, ами да, много съм болен, ти което ти обясних, и да му кажеш, и сега ще да вземам болните. И той ти каже, добре, хубаво, трябва да ми го представиш, а след ден ти ще се правиш, че не си я говоря по телефона. Той ще каже, Найден, къде е болен, ще кажеш, забравих го вкъщи, утре ще го донеса. Утре пак ще кажеш същото. И ти накрая ще кажеш, да, ще го сканирам, като спя вкъщи, ще го изпратя. Няма го правиш, той ще забрави. Ама, нали, първи ден ще кажеш, ей, забравих го, нали? Втори ден... Той никога не забравя. Да. Не го забравя. Той тези деца много за памет и се опитват да се промоцират в работата по всеки друг начин, да реши да се подмажат на някой по-горе стоящ, да се сничат някой нещо такова. Той е корпоративен покук. Програмират, бе, брат. Не разбираш, бе. Той работи в тази фирма 11 години. Ти знаеш, че който работи в тази фирма, той е 34 годишен, почва на 23 години стажант, бе, брат. Ти знаеш за какъв извод стана въпрос, бе, брат. Той направо е писал да е жумел. Той иска да е менеджер вече. Прави всичко възможно. Пу! What the fuck? Ти за Марк ли беше или за него? Не за него, Марк. Нямам толкова злоба. Ера? Как бе? Към Веско Бурунов съм почваш. Бурунов. От разлог български македонци. Не искам, че македонци ще стая. Измисля държата, че ме гледаш там. Ти се оказал? Да. Как да го кажа, бе, този факт? За държава Македония. Не, защото говорим с менеджер от командия, си говорим за... За съседите, той каза защото Македония. И аз казах, не, Македония, да занимавате вече са фейк country. И то за каже на лошка шефа по Teams чат. А той по Teams-ата гледаше лошо в очите? Да. Мишки много. Утре не ми сходи на работа. Въобще. Аз съм готов да напусна тази работа, да напред в плейтек в кара. Да ходя носа в нея и да мога да ям хепи.
Тук е не може да сняга някой много, който е сващане. Няма. Мой по 3 пъти. Аз да го правя един път джигсот. Какво? Един път джигсот как си? Как си ми се звере? Това се захчи по джигсот. Не мога да се реки да е джигсот. Какво каза? Не би всички в джигсота ли? Еми беше много време. И как баш поне на смяната ти са да битокс? Да биш много се смяй, биш много гадно. И го от порното ли се отвори? Да, бе, отивах си да стегли 10 км, ще си скровах си. Седах на яките моменти. Ей, там бях. Това е работа. Тук бях вчера. Там беше гадно. Стига, тук ли? Това не е интерекспото. Не, по-добре. А, не, това е трикс. Там беше. Айде, гуд. Ти червената.